Уважаеми зрители, отново сме в студиото и нашият следващ събеседник е вече при нас, именно професор Пиргова. Здравейте! Здравейте! И много благодаря, че приехте нашата покана. И аз благодаря. В днешния иначе е доста мразовит и по някакъв начин екстремен ден. Той като че ли обаче поне влезе в естественото си русло, имам предвид чисто климатично, времето влезе. Политическият елит, не знам дали ще стане така естествен, както най-накрая и климата, или ще продължи по същия начин. Нека да започнем от някъде и да коментираме избора на госпожа Атанасова, например, и представителя на ППДБ в Конституционния съд. Ами, този избор е логичен и той влиза изобщо в политиката на сглобката или вече на спойката или на тая голяма желязна коалиция. Не знам какво има за коментар, защото това, което си позволяват, е безконтролно. Избора на госпожа Атанасова не ги смути ни най-малко. Той не смути и Демократична България. Но какво да ги смути госпожа Атанасова, като Пеевски има на първия ред? Те са вече изтръпнали, вакцинирани. Мисля, че там положението е прегоряло. От тук нататък ще виждаме избори в агенции и всякакви други органи и комисии, които са недокомплектовани, които сега ще се правят по същия начин и с още по-драстични сигурно фигури. Това е една власт, която си позволява всичко, която няма контрол от никъде. Дали това е свързано с предстоящата ротация? Имам предвид мълчанието от страна на всички, защото и там се очаква голямо напрежение, битка за постове, пари, съответно. Битка за постове, да, но чак пък голямо напрежение. Нали, това дали някой ще спи, дали ще бъде избран за нещо или няма да бъде, не е напрежение. То не засяга нас, то не засяга избирателите и въобще хората, към които тая власт би трябвало да се отнася. Тя не се отнася към тях, тя се отнася към себе си. Mm-hmm. Напрежението в нея, нали, да, ще имат безсънни нощи, но всичко това е една пародия на власт, пародия на демокрация, пародия на политика. Така че сглобката нищо няма да я размести или нещо да и стане. Тя винаги ще изглежда нестабилна. Тя е нестабилна. Но цялата държава е изградена върху мафиотски принцип и този принцип сглобката си го упражнява и той няма никому да навреди, нито пък на тях самите. Mm-hmm. Това е принципа. Нали, делим, събираме се босовете, делим, да, някъде се сблъскваме, не можем да разделим, трябва ни време, трябват ни публични постановки, скандали, които да поприкрият нашите скандали и толкова. А някои други пък канализатори съзряха в това именно окупаване в институциите. Има предназначаването на толкова ярък партиен кадър. То си окупаване. Те са се окупали, сега ще се закопаят. Нали, аз вече не смятам, че има достатъчно така политическа риторика, с която тия процеси да ги коментираме, защото те не са политически. Те са една диктатура, сложена на власт, има си босовете, те са се разбрали, те имат външната подкрепа, те имат там времевия хоризонт, свързан с войната в Украина, стабилен за сега. Така че на тях всичко има наред. И ние и да се занимаваме с това какво се случва при тях, няма никаква
Не, няма стойност. Не е предметно. Аз обаче си мисля, че те също следят процесите в Съединените щати. Те следят и виждат, че отношението към войната, в конфликта в Украина вече е доста различно. Да, да, те следят, разбира се, ще следят, но това отношение е различно. Има конфликти вече с наближаването на изборите. Тези конфликти ще се засилват. Разбира се, там може да има промяна на политиката, но тя няма да стане толкова веднага и така драстично, както на нас, на някой от нас би не се искал. Mm-hmm. Значи аз мисля, че ние няма какво да коментираме за политическия елит. Ние трябва да коментираме за тези, които са извън него, как те ще се справят и въобще дали ще могат да издържат този период. Става дума за обществото като цяло, за народа? Става дума за обществото, става дума за хората на определени възрасти, определени прослойки, определени бизнеси, определени български региони. Така че аз не знам общественото мнение с какво би могло да повлияе, но все пак то трябва да реагира на това, което се случва при хората. Защото много добре се знае какво е отгоре. Mm-hmm. Нали, хората знаят, на тях вече не им е интересно, на тях им е писнало от това да им се обяснява, нали, кои са тия, какви скандали стават. То е ясно. Въпросът е как ще минем през този период, защото обществото продължава да се разлага. Ето, това конституционно назначение на госпожа Атанасова и този господин Белазелков. Белазелков. Те просто говорят за това, че промените в конституцията се готвят или да бъдат изгласувани и там. Макар, че те са недействащи, несъществени, но те ще минат, те така или иначе ще развалят някои доста досега устойчиви процеси. Не беше ли доста подценена тази поправка за мен повреда в Конституцията за българите с двойно гражданство? Всъщност за хората с двойно гражданство, не българите. Не е задължително. Точно там е така един от големите проблеми. Той не беше подценен, но българския гражданин няма начин за реакция, за изява, за как да реагира, как да каже, не искам и те да го чуят. Няма такава... И не се събираме всички заедно на Софийско равно поле да го решаваме, да, така е. Не се събираме всички заедно, нито някой търси отговорност на тия, които го гласуват. Откъде на къде? Нали, смисъл, там уж тези партии, които са в парламента, би трябвало да имат някаква членска маса или гласоподаватели, които не са гласували за това. Те би трябвало по някакъв начин да потърсят отговорност, да се съберат, да отидат при ръководството си, да реагират като партийна маса, като електорат, като хора, които за нещо са гласували. Така че това, че българите не реагират, е вече абсолютно освобождаване на политиците да правят каквото искат и тук те стигат върхови постижения. Действително е така. Всяко народно събрание има какво да се каже за него. Защо Демократична България, когато видя Пеевски в парламента и пак в листата и така нататък, и то вече години наред е в листата, и защо не реагират? Кои са те? Кои са те вече за нас? За мен са никой. Но да питам за техните избиратели. Кои са? Нали, центъра на София. Къде е? Нали, центъра на София. Претенциозните хора, които си пият кафетата по кафенетата и по баровете вечер и така нататък, къде са? Нали, какви са им претенциите? Те са изравнили по морал, по светоглед с Пеевски, така че тия хора това не им ли тежи? Как се чувстват? Много основателни въпроси.
защото те мълчат по всяка една политика, всяка една заповед, идваща от Делян Пеевски, реакцията на ДБ я няма. Те са неоткриваеми. Ами, те са... гледаме ги на екрана, нали, Пеевски стои корпулентен така на трибуната. Поведението му е много укоримо, доста често той вика, пререкава се и така нататък. И в това време камерите наблюдават Христо Иванов, който гледа в небитието. Да, изглежда като, няма да казвам, никой не желая такова състояние, но не изглежда добре. А Пеевски след това излиза от залата, всички медии се събират и той всеки ден и мръси, и мъдрости, и нареждания, и всичко останало. И всичко. Така че, къде отиват тия хора? Въобще, каква е тяхната личностна вече структура? Те не поискаха ли да съхранят личностите си? Защо ги разградиха по този ужасен начин, който смятам, че примерно на хора като Христо Иванов им тежи. Ай, сега има там маса, които нямат и тая чувствителност. Но тук как ще се продължи от тук нататък? Кой си ти, как си ти? Това не са леки въпроси. Пак ще кажа, че за всяко едно народно събрание има какво да се каже, може да бъде критикувано или да бъде защитавано. Но никога не ми се е случвало да виждам парламент, в който да не присъства нито една тема, която да е на народа, наистина, нито един обществен въпрос. До кога ще се издържи така? Не е правена такава политическа грешка. Целият дневен ред, от първа точка до последна, която и да е седмица, нищо общо с хората. Еми, докато хората търпят, но колкото повече търпят, те толкова повече губят възможност да реагират. Много българи, особено София, просветената и част, тя не мърда. Предавания тук като вашето са някакви точки, които може би дават на някого глътка въздух, но дават глътка въздух на хора, които не са активни. Останалите нито гледат, нито се интересуват, нито има нужда да гледат, защото положението е ясно и въпрос вече на действие. А въпрос откъде ще дойде това действие, все още няма решение. Даже ме беше страх да го задам. Откъде точно ще дойде действието? Ами действието, вероятно ще се намерят субекти. Сега поне има няколко заявки, които са в латентно състояние. Тях не ги коментираме все още, защото те нищо не са ни показали. Отдавна чакаме президента да има такава по-сериозна позиция от гледна точка на това, което става. Чакаме неговото движение 3 март. Ще стане ли то партия? Няма ли да стане? Може ли президента да изразява някаква държавническа позиция, от която България да бъде малко по-балансирана, малко по-близо до другите източноевропейски държави и да не се вихри Тагарев по този начин, по който се вихри. Нали? На неговото посещение в Съединените щати трябваше да има тук политически баланс. Някой да каже, така не може. Чухме ли го обаче това от... Не го чухме. Няма такива политици. Пеевски нещо се разсърди за това, че не са го поканили някъде събранието... в началото на годината. Това са глупости, да. Разбира се. Извинявам се, но това е. Така че такива политически баланси трябва да има и доколкото виждаме, че президента не намира подходящ момент да се прояви в тая посока. Това означава, че той също има някакви колебания, затруднения, съмнения, колебания, но ние това движение 3 март го очакваме. Нали? Дано паметника до тогава да е там. Левицата заяви партия. Хубаво, много хубаво, че я заяви. Добре, обаче, като заявиш партия, ти трябва от тук нататък да се държиш като партия, да реагираш, независимо, че си извън парламента, на всички тия неща с много енергия, с много медийно присъствие, което разбирам, че не ти позволяват. Нали, нямаш
нямаш как. Медиите са превзети, това е ясно. Но така или иначе, когато медиите са превзети, просто трябва да тръгнеш от, от улицата. Има много начини. В днешно време има много начини да стигнеш до хората. Дори да не можеш да стигнеш до БНТ. Да, още един проект. Нали, няколко пъти Васил Бошков казва, че ще прави проект, прави или не прави, какво става, какъв ще е този проект. Разбира се, тези неща не стават бързо, не стават лесно, но някакви линии трябва да се набелязват. Като кажеш, че правиш нещо, казвай, това е посоката, хората да знаят, нали, левица ли ще, десница ли ще някой, къде да отидат, наляво ли, надясно ли, към президента ли, към каква геополитика. Здрава идеологическа основа няма. Не смея да я заявява, дори бягат от нея с надеждата, може би да хванат по-широк спектър господаватели. Това го забелязваме последните години. Ами, при диктатура това е нормално. Ефектът винаги е един и същ. При диктатура е нормално да се търси по-широко движение, за да се разбута статуквото. Но така или иначе трябва да заявиш кои слоеве ще подкрепиш, за да те подкрепят и те. Нали? Смятам, че както няма българска политика, така няма и български бизнес. Такава прослойка, нали, обществото не вижда. Тя просто, нали, хайде да ги оставим да си гледат бизнеса. Кое точно гледат? Сделките, апартаментите, нали, там превъртането на пари, да, много искат да влезат в еврото. Кои са те тия българските бизнесмени? Които искат особено да влязат в еврото, които също са ми много любопитни. Да, които искат и там да влязат, които много неща искат, но от тях не се търси никаква отговорност. А те са отговорните и в много случаи те са посредника между политиката и хората, защото те дават заплатите, те представляват условията за труд в действие, чрез тях влизат законите, да, по отношение на техните работници. Абсолютно безотговорна работа. Профсъюзите ги няма. Нали? Както така правиха театър есента с зелената сделка, така сега ги няма. Вярно е, че до 15 януари времето е така почти скучно, нали, това е. Но след 15 януари, 25-30 януари обикновено в политиката са доста горещи, знакови, да, горещи върхови дни. Защото февруари е, така да кажем, февруарските депресии като започнат, много е важно да има до тогава ясна политическа линия. До тогава трябва някой да е заявил линия, да, и да се е проявил като лидер. Това е, обаче, отново се връщаме на разковничето същност, лидерството. Освен, че липсва идеологическата основа, а това за хората означава предвидимост. Да. Липсва и лидерството. Лидерството липсва, защото всички лидери, които имат възможност, са хора с отношение към бизнес, пари, но не с отношение към българите. Лидерство с управление на пари изобщо не се прави. No. Значи политиката е работа с хора, а не с пари. Тоест, да, парите са средство, те са необходимост, но политиката е силна с хората. Нали? И тя, политиката, слага под контрол парите чрез хората. Защото ако няма политика, ние всички ставаме, както сме станали, абсолютни роби. Нали, работим за нищо, държим се някак си за нищо, но това е едно робско положение в съвременния свят. Не е нужно, нали, да си представяш роб от преди 2000 години, за да си роб. Сега си роб. С такъв стандарт на живот, какво си? Нали, просто възпроизводство. А есть такава възможност за реакция? Ежедневно възпроизводство. Ами възможността за реакция, тя вече трябва да идва отдолу.
тя нали, властващите естествено ще бъдат против такава реакция, по всякакъв начин ще я потушават, по всякакъв начин ще я стигматизират, ще викат путинисти, ще викат какво ли, какво ли не. Те войните затова са удобни за много управляващи, защото света става черно-бял и... Те се вписват. Да, това можеш да го използваш по всякакъв начин. А фактически това, което е след COVID-кризата като инфлация, като справяне с цените, ежедневния живот, градското устройство, ако щете, градския транспорт и така нататък. България няма вид на европейска държава. Тя няма вид на азиатска с малко сняг. Край, тя е умряла, защото няма машини за почистване и то не е такива снегорини, нали? Излезли били 140 снегорина. Мерси. Те не чистят... Бордюрите, например, или... Нито тротуари. Нито спирките. Нито спирки. Нито се хвърля достатъчно луга и сол по тротуари. Значи, къде отиваме ние като европейска държава? Да се трепим и Пирогов да не може да успее да... Травматологията е в тежко състояние, буквално. Моля? Травматологията е тежко заратова. Травматологията, да, и сякаш не ни прави впечатление ми общината да почне да глобява собствените с непочистени тротуари, да ги защити, да ги задължи да хвърлят сол и така нататък, както е на много места. Но тя общината не може да се избере. Общината тя не може пък да заработи. Да. Така че би трябвало да поемат някаква отговорност като представители на определени различни прослойки хора и тия интереси по някакъв начин да се срещнат. Сега Бойко бутна паметника на Съветската армия, за да не се сдружат ПП и БСП. Бойко бутна паметник? А кой? Това е големия въпрос. Да. Всъщност, той ли е основният играч? Добре, то не е толкова сложно. Да речем, аз греша, нали, не е Бойко. Аз съм много съгласен с вас. А кой? Нали? Защото колко ти да се задавам кой, няма кой друг да бъде. Няма кой друг да разтури Общинския съвет по такъв несъбираем начин. А преди години той е получил ордена на Ломоносов като пазител на същия паметник. Естествено, имаше кученца, имаше, та имаше и Турски поток. Да. Така че... Последното да кажем, че поне има някакъв резултат от всичко хубаво останало. Хубаво, въпросът е, че тук се действа по най-грозен, най-неприемлив начин. После имаше хора около паметника, нали, да не се събере, изведнъж няма хора. Къде са тия хора? Възраждане какво прави? Това възраждане има ли го, няма ли го, изчезна ли? Аз разбирам на Костадинов патетиката в Народното събрание, но нищо не е направил. Абсолютно нищо. Ама аз и там вече няма чувам. Не виждам вече неговите позиции. Там нещо по-ески му се скара наскоро. Върти се много в социалните мрежи. Еми, кой е Костадинов? Нали, на разположение на Борисов. Ерго и на Пеевски. Така не става. Значи, ако неговите избиратели и неговите там партийци са партийци, нямат виждане за това кой е той, нали, не поискат някаква сметка и не се махнат от там или не знам какво, някакво такова политическо действие. Едно време, нали, ние сега много критикуваме, че хората едно време са били събирали на партийни събрания. На тия партийни събрания се решаваха въпросите за вода, тротуари, почистване и не знам си какво си. Сега с пълна свобода и измираме. Защото... Много интересно. На тези събрания, т.е. те са били доста по-отворени, имам предвид, доста по-лесно се. Много по-голяма е била членската маса. Сега много по-малко хора взимат тези решения.
А говорят за достъп на гражданите до институциите, не, до властта. Това е вече много, много по-сериозна диктатура, от която гражданите са напълно изолирани. Сега десен тоталитаризъм, то е много сериозна работа. Ляв също има, но десния също е много сериозен и ние го живеем. Тоталитаризъм в смисъл еднолична власт, една мисъл, пирамида и никаква възможност за мърдане. И пак искам да кажа, много колеги казват, ми ето говорите по студията. Това говорене по студията е, как да кажа, и Смокинов ли с не е? На всичкото, което става. То е крайно недостатъчно и то трябва да продължи. Виждам колко трудно става. Но тук граждани, бизнесмени, особено бизнесмени. Нали? Аз разбирам, че работниците бяха против зелената сделка. Никъде беше бизнеса за тая зелена сделка. Ще чакаме смяна на Еврокомисията, може би през юни, ще чакаме смяна на политиките. Но в Германия не чакат. Но хората излизат и протестират. В Германия не чакат. Защото те се опакват от същите неща, от които се опакват и нашите. Не е нещо по-различно. Рязване на субсидии, мачкане, административен диктат, даване на нареждания. Бизнес не се прави с нареждания, казва от Германия. Ние тук нищо не казваме, така че не знам. Просто ние нямаме бизнес като бизнес. Ние имаме разпределение на пари, които хора управляват и наричат себе си бизнесмени. Тия пари всеки път, тия пари могат да им бъдат взети много лесно. Нали? После нашите големи олигарси, аз мятам, че те могат да бъдат обрани от по-големите от тях. Аз мисля, че им се случва. Всеки един момент. Аз мисля, че им се случва. Случва им се. На някой им се случва политически. Нали? Ти си колаборирал през годините с някой и след това той ти взима всичко. Също да. Така че, добре, не виждат ли примери? Не се ли пазат от подобни случаи разни хора, които държат на себе си? Просто не виждам. Ясно си задавам въпроса. Теоретичният национален капитал не си ли дава сметка, че е просто плячка? Не са хищници. Но те са хищници по отношение на по-малки хора. Да. Нали, се задоволяват те са хиени, които всеки момент, нали, те просто са хиени, не точно хищници. Хищника яде пресно месо. Да, хиената е мръсна. Хиената, каквото остане. Я от Европа, я от Америка, я от каквото фърлят, каквото остане, хиени, готово. Ще видим ли се пак изход или това зависи от всички фактори, които очертахте в разговора? Аз мисля, че ще има реакция. Трябва да мине суровата зима, трябва да дойдат сметките. Но големият фактор са войните. Големият фактор е страха, който е сковал хората. Аз не ги обвинявам, нали, че не реагират. Но трябва да разберем, че вече ще живеем в обкръжение на войни. И ако не реагираме, ще измрем от вътрешни болести, смисъл от липса на медицина, от липса на организация. Виждаме какво става непрекъснато по болниците и така нататък. Ще измрем от това, не от война. Войните, нали, ще бъдат фона на нашия страх. Стойте мирно, тук има война, тук има война. Войни ще има от тук нататък регионални, малки, по-големи винаги. Тоест реда в света се разпада и ще се управлява чрез малки конфликти. И тук нашия страх може да се засилва, а страха е най-лошия съветник. Благодаря ви, професор Пиргова. Наистина, страха е най-лошия съветник, така че е хубаво да не се страхуваме.
Дано да бъде. Надявам се, защото е опасно, ако се страхуваме. Да. Много благодаря за този разговор и се надявам отново да се видим и да продължим по всички тези теми. Ще ги следим в развитие. И аз благодаря. Уважаеми зрители, професор Мария Пиргова с отговори по едни от най-важните въпроси, които интересуват цялото ни общество. А вие останете с нас, защото само след минута ще се върнем отново в студиото.